За съжаление, ние в Общински съвет заставаме наистина в едно противодействие, често пъти лежащо на политическа основа, а не на здрав разум. И това, което всъщност е много важно да се отбележи, че знаете, госпожо Сарандева, аз често пъти казвам, че приемам, че аз идвам от гражданския сектор заради дългата практика, гражданска активност, която имам, а не толкова като политик. За мен всички подобни предложения в Общински съвет трябва да бъдат плод на предварително проведени обществени обсъждания, а защо не обсъждания между нас. Това, че госпожа Малева се почувства обидена от това, че аз не съм консултирала с нея предложението си, също е предмет на такива странни емоции. Нещо, което ние не трябва да възпитаваме у младото поколение.